Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Ще отговаря. Властта и ГЕРБ. Ще отговаря Емил Христов, заместник-председател на 44-то Народно събрание. Беновска пита. И казвам добър ден на първия гост. Това е заместник-председател на 44-то Народно събрание от политическа партия ГЕРБ, господин Емил Христов. Добър ден, заповядайте. И веднага да ви започна. Президентът, който е обединител на нацията по Конституция, какво впечатление ви прави с неговите слова? И не на последно място, леко съм учудена, че това, което той произнася по повод 10 ноември, беше го озаглавил обращение към народа. И така го бяха и пратили в имейл. Обращение към народа. Може би такъв е етикета? Или може би това подсказва нещо друго в неговата самооценка? Не трябваше президента да прави това обращение към народа. Не му подхожда. Защо? Иво Христов може да направи такова. Той така си го беше и написал, Иво Христов. Така не го прочете президента, но президента трябва наистина да обединява. Само за момент. Да, вие говорите, че президента всъщност е артикулатор, четец на произведенията на своя началник кабинет. Мисля, че се води Иво Христов. Ако така излезе, но всъщност не мисля, че това са думите на президента. Президента е друг. Президента на България трябва да бъде човек, който казва нещата по друг начин. Той не се впуска в гладиаторски битки. Всъщност, слушах ви едно съвнимателно. Аз не мисля, че президентът иска да бъде гладиатор, той иска да бъде Цезар. А може ли да бъде? Това е да. Това е следващият въпрос. Може ли да бъде президентът Цезар, защото там се изискват други неща. Така че, какво да ви кажа? Можете ли да... Въздъхвам и двамата. Анализирате. Аз не въздъхвам, а искам да бъда максимално коректна. Мисля, че и вие. Също. Но искам да бъдем и максимално аналитични. Може ли да анализирате публичните прояви на президента? Той вече почти 2 години е такъв. Не случайно започнах с това, че той по Конституция е обединител на нацията. Не ми приляга аз да анализирам президента, разбирате ли? Защо? Ай не бива. Той е нашия президент. Представител на една институция да анализира друга институция не върви. Вижте, той се закача доста с Народното събрание. Не бива ние да отвръщаме по същият начин. Някак си не ни отговаря на нивото. Но той е последователен. Вижте, той е последователен. Това трябва да говори много на хората, че ние отминаваме с мълчание това, което той казва по наш адрес. Но вижте, миналата година в новогодишното си обращение, какво каза той? Първо това обращение наистина беше така подбутващо към гняв хората. Новогодишното обращение. Или поне аз така си го представих, защото нямаше нищо, което да ни кара да помислим с така надежда за утрешния ден. Там той изрази безпокойство за демокрацията в следващата година. Сега отново безпокойство за демокрацията. Аз тогава попитах, добре, има ли той някакви сведения, които да го безпокоят по отношение на демокрацията? Защото тогава демокрацията, както и сега, не беше в опасност. Поне ние така виждаме нещата. Вчера и днес се срещах с много хора, обикновени хора, наши избиратели, не на ГЕРБ специално. Мисля, че нещата са нормални. Няма застрашени журналисти и медии. Виждате, че всички работите нормално. Ето днес протестите бяха отразени съвсем напоително, бих казала. Малко повече, но добре. Няма по никакъв начин застрашена и демокрация, според мен. Тоест, това, което демокрацията изисква от едно управление, то го прави. Доколко обективна оценката ви, че не е застрашена демокрацията? Доколко ни я казвате в самозащита, за да можете, ГЕРБ, да запазите властта за себе си? Вижте фактите. Освен медиите, които го притесняват президента, аз не виждам
не виждам наистина нещо, което може да накара хората да се безпокоят. Хората ходят на работа, живеят си нормално, правят това, което трябва. Вижте, той изрази едно безпокойство от това, че решенията се вземат на тъмно. Е, няма такова нещо. Не се вземат от някакви задкулисни сили или добре, трябва ли за всяко нещо да питаме ние. Имам предвид управляващите в президентството и в централата на БСП какво решение да вземам, за да не бъдат задкулисни. Непрекъснато има обществени обсъждания, непрекъснато материали се появяват за това какво ще се случва, търсят се мнения на различни организации. Тоест няма нещо, което да върви задкулисно. Понякога обаче няма да откажете да признаете, че има отсъствие на публични дебати и се налага премиерът и председател на ГЕРБ Борисов да се разпорежда да се правят обсъждания. Да не изреждам случаите, които най-малко добре, са пет. Няма безгрешни и ние не сме го крили, никога не сме казвали безгрешни сме. Да, но дори това не е заплаха за демокрацията, защото веднага се намесват, има толкова институции, има медии, които се намесват и нещата си отиват на мястото. Тоест, хайде да не пресилваме нещата. Но отговорете ми съвсем аргументирано. Самозащита ли е реакцията ви срещу президента на ГЕРБ, имам предвид не само ваша, за да запазите властта за себе си, или вие имате друга мисия, друга задача, която искате да осъществите и наистина ще го направите? Първо, властта не е само за нас. Властта не е само цяло и ние сме го показвали в годините. Нито централната власт, нито местната власт са били само цел. Мисля, че едва ли някой би могъл да спори с това нещо. Първо, когато има някакви проблеми, самият премиер казва, добре, до тук отиваме на избори, защото виждаме, че има друга обстановка. Ако някой някъде сбърка от ГЕРБ, той просто си тръгва. Това е видно за всички. Ето сега, например, народният представител, на който му е поискан имунитета. Не беше само той, има много хора, които тръгнаха. Министрите си тръгнаха. Така че не, властта за нас не е само цял. Обаче хората вече няколко пъти ни избират ние да ръководим държавата, ние да управляваме. Те харесват програмата, която ние представяме пред тях. Но не харесват вашите партньори в лицето, особено... Въздържам се, не бих казал, че не харесват. Обединените патриоти получиха достатъчно подкрепа на изборите. Ако говорим за един конкретен случай, да, има такъв случай. Ние отдавна вече изразихме нашето мнение. Да, не го подкрепяме това мнение. Смятаме, че не само е грешка, че е недопустимо. Но говорим за нещо друго. Говорим за това, вкопчили сме се във властта и защо я искаме за себе си. Ами искаме я, защото тази програма, която изпълняваме и която няма нищо общо с лозунгите, които се вдигат с визията за България, тази програма, тя е писана от хората. Тя е писана от време на срещите с тях. Тя е обсъждана с тях в предизборната ни платформа. Правени са редица кръгли маси, така че тя не е просто дошла от някъде. Не се закачам с визия за България. Ние не знаем откъде е дошла. Никой май не знае откъде е дошла тази визия за България. Е, писали си я БСП? Не знаем. Имате някакви други сведения, докато нашата програма... Може ли да кажа? Имате сведения, че някой я е писал и е дал на БСП ли? Не мога да кажа това, но само да ви припомня, че има едни други млади хора, които някъде през зимата представиха една друга визия за България, но мисля, че това е друг разговор. Напомнете ми, не мога да се сетя. Всъщност, да, има такава визия за България. Кои сте млади хора? Да. Млади хора с добро образование, млади хора известни в техните млади среди, с перспектива. Не казвам, че БСП са ги взели. Може ли малко по-пряко да кажеш? Това нещо може да се намери в интернет. Ще трябва да го търсим сега в интернет. Не, няма да го търсим в сега. Просто продължаваме нататък. Аз само подхвърлям. Вижте, тази визия, тяхната за България. Техните разсъждения за България си струва да бъдат погледнати. Затова просто хвърлям така мъничко, нали, разбирате, закачка към зрителите и се връщам обратно на визия за България. Тоест тези млади хора, които не назовавате пряко, или те са много, те са цял екип, те са ентусиасти. Кого подозирате? Българите в чужбина? Не искам. Не. Там няма българи в чужбина, това са млади хора, които искат да работят за България и бяха представили своята визия.
Аз направих аналогията веднага, когато видях визия за България. Сега отправяте така съмнение, че тези хора са присъединени към БСП? Не, напротив. Техните виждания за развитието на България са доста обосновани. Там няма лозунги. Тоест тогава обвинявате БСП в плагиатство? Не ги обвинявам. Всяка партия, всички, които работят, могат спокойно да пишат, да представят своите виждания. Аз просто правя един паралел за себе си. И си позволявам. Искате да кажете, че те са плагиатствали от визията на младите? Не казах това нещо. Просто правя един паралел за себе си и си позволявам да го направя публично, за да могат хората да видят все пак, да потърсят нещо по-добро. Още повече, че БСП ни предложиха всички да разгледаме тая визия, да я обсъждаме. Тя върви тяхната визия пред обсъждане. Като говорим за БСП и като говорим за прозрачност и осветеност, както и президента искаше в едно от своите обращение към народа. Ще ви кажа един факт от днес. Корнелия Нинова дойде на лидерския пост с публично обещание. И да си спомням, че лично на мой въпрос тя каза, че всичко ще бъде осветено, видимо, публично в БСП. Днес за пореден път пленума, който БСП проведе, беше закрит за журналисти. Какво ви учудва? Не ме учудва нищо. Хайде да питаме. Това е, вижте, навеждате ме на една мисъл. Може би това е, от което се безпокои президента Радев, че нещо се круи зад кулисно. На тъмно. Да. Не знае, аз не съм бил на пренова. Те ще си кажат. Говори се, че президента Радев, вариант А, ще прави своя политическа партия, вариант Б, ще вземе част от БСП и ще обособи своя партия. Вариант С, че ще направи своя партия заедно с БСП и т.д. Как оценявате това, което аз нареках в коментара си, пърхане на Корнелия Нинова около президента? Това полезно ли е за президента и редно ли е за България? Редно ли е изобщо, не само за България. Редно ли е изобщо един президент да бъде толкова охажван от политическите партии? Редно ли е един президент да обявява война на политически партии? Обаче ще се върна в началото на това, което започнахте сега. Президент по-скоро би искал да бъде Цезар. Тоест, дали ще направи партия и дали ще я оглави? Нали? Имаше такова нещо във вашия въпрос? Не мисля. Президента е в удобната позиция да бъде президент. Той може да каже всичко онова, което мисли, но хората не очакват от него вече дела. Всъщност всички очаквахме, признавам, и ние очаквахме дела от него, но 2 години няма нищо. Но вижте, то оставим президента. В край на краищата президентът може да прави президента, каквото пожелая. Делата са на изпълнителната власт. Президента е по-скоро като даващия насоки. Разбира се, ще изразя субективно мнение, че тези лица, които се озовават на президентското място, не винаги, в повечето случаи даже, не сме напълно сигурни в обема на техните знания и компетентности, в техните характерови особености. Дърпате вторият въпрос. И в техните цели. Дърпате вторият въпрос. Добре, вижте, защо президента няма никога да стане човекът, който ще прави нещата в България? Защото там има отговорност. Казваш нещо и го правиш. И хората трябва да могат да отидат да го пипнат това нещо, което си казал, че ще го направиш. Както прави и премиера Борисов. Казва, добре, правим това. Може да не е перфектното, може да не е идеалното. Но всички имаме възможност да отидем да видим какво е направено. Докато аз не виждам как това нещо бихме могли да постигнем от другата страна. Така че не вярвам президента да тръгне и да носи отговорността. Но никой и не очаква от него това нещо. Всички избираме президента с идеята, че да, това е човекът, който ще бъде стожера. Около него ще се въртят политическите партии, ще се съобразяват с идеите, с мислите, с височината, която той дава.
Защото един президент трябва, ако не да отиде да направи път или стадион, да може да даде идеята, да може да каже, вижте, българи, ние правим това, трябва да имаме такава цел. И всички да отидем и да кажем, да, вярно, президента е прав. Искате ли да... Не, по-добре да не сравняваме. Защото до този момент сме имали президенти, които успяват да извадят нещо на показ и да кажат, да, това е моя идея, аз стоя зад нея. Добре, някои от идеите се подлагат на критика на президентите до сега. Искаме нещо високо. Искаме нещо, което да му приляга на президента. Всички очакваме да това. Да ми се разсърдите, но не мога да си спестя оценката за вашия президент, предишния Плевнелиев, който не знам какво предлагаше и какво можеше да се вземе от неговите излияния. Господин Плевнелиев нямаше никакви политически апетити. Той така дойде, така си тръгна без политически апетит. Не е обявил война на нито една политическа партия. Не е обявил война нито на правителството, нито на Народното събрание. Така че нека да го оставим. Но обяви рязка, рязка война на Русия. Време, на жежидо-червено отношението между България и Русия. Което ние също смятахме, че не е най-доброто и действията и на премиера, и на правителството след това показаха, че ние виждаме нещата малко по-различно. Нормално е да има някакви разминавания, но не е нормално да има война между институциите. Като казахте преди малко, че онова, което прави Борисов, може да бъде пипнато и обследвано, последният случай БСП онзи ден внесе искане до Агенцията за пътна инфраструктура, а днес и на своя пленум гласува декларация в защита на внеслите я тази подписка, да се пипнат и да се обследват, да се ревизират качеството на определени пътища, да не ги изреждам, те не са едно и две, в България. Каква е анализът ви на това? Какви последици ще има? Добре, нека първо да видим какво ще излезе от всичко това. Ще бъдат ли направени проверките? Доста катастрофи излизат, господин Христов. Катастрофи, които се дължат на пътя, винаги имало, дай Боже, да няма. Аз лично смятам, че това е добра идея. Нека да видим какво сме направили до този момент. Едва ли обаче, ако някъде излязат проблеми, можем с това да виним правителство или който и да било, освен изпълнителите, тези, които трябва да контролират също. Не се страхуваме от тези неща. Това е един от начините да направим България малко по-добра. Да въведе малко повече дисциплина и контрол. Мисля си, че и гражданското общество, хората, които в момента са недоволни от нещо, те също искат това. Да правим нещата по-добри и всеки следващ ден да е малко по-добър. Господин заместник-председател на Народното събрание, Корнелия Нинова ви обвини вас, ГЕРБ, че съвместно с главния прокурор Цацаров се опитвате да ги плашите, като искате отнемане на имунитети на депутати от БСП, за да не могат те да провеждат своята опозиционна политика. Крехкото цвете на БСП, Елена Йончева, ще падне ли жертва на скълъпени обвинения? Аз по-скоро бих оставил този въпрос към прокуратурата и лично на господин Цацаров. Що се отнася до нас, гледаме с малко усмивка на тези твърдения. Вижте. Кои твърдения? Ами, на Цацаров ли... или на Нинова? Не, напротив, на Нинова. На Нинова, може ли да си представите как ние, по какъв начин ще влияем на прокуратурата, за да сплашваме кого е Елена Йончева? Не ни е необходимо това. Виждаме, че нещата, които изважда до този момент госпожа Йончева, по никакъв начин не се отразяват нито на авторитета на ГЕРБ, нито на начина на работа. Ние дори не сме открили до този момент нещо, което да ни притесни, че имаме проблем. Едва ли това е начинът да въздействаме ние върху госпожа Йончева? Добре, и последен въпрос. Кворума в Народното събрание се оказва в момента доста непостижима понякога в първите минути на пленарните заседания величина.
Защо? И до кога? Сега ще изпадна сигурно в противоречие с това, което е казано до тук. Но аз не смятам, че кворума е задължение на мнозинството или на управляващите. Аз смятам, че кворума е задължение на всеки един народен представител. Без значение от коя, от коя партия, от коя група е. Хората са ни избирали, за да отидем в това народно събрание и да работим, не да бойкотираме работата му. И дали сме управляващи, и дали сме опозиция, те очакват от нас да кажем това, което те мислят, защото те са избрали и депутатите от ГЕРБ, и тези от БСП, и всички останали, на базата на това, което ние сме казали пред тях, ние сме заявили, че ще защитаваме. Те очакват всички да бъдем в зала и да защитаваме техните виждания. Това, което се случва, ако продължава да няма кворум, какви санкции ще вземете? Вече показахме, че кворум има. Дори изпаднахме в една ситуация, която умишлено не се регистрирахме всички, за да видим БСП ще се регистрират ли, за да разглеждаме техен закон. Ами, това не го харесвам. Това не го одобрявам. Всички трябва да бъдем там. Тоест, за това сме там. Ако перифразирам президента Радев, който казва демокрацията е в опасност, кворума в опасност ли е в Народното събрание? Не, кворума не е в опасност. Вече ви показахме, че да, с малко повече ограничение, кворум винаги има. Беше дискутирано това. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви и аз. Желая ви успех. Заповядайте. Благодаря ви. Разговаряхме с заместник-председателя на 44-то Народно събрание от ГЕРБ, Емил Христов. Кратка рекламна пауза и темата Правосъдието и Обединените патриоти. Явор Нотев, друг заместник-председател на 44-то Народно събрание от Атака. Беновска пита.